приятели! В днешния видеоурок ще ви представя плъгина за превод на WordPress теми, плъгини и дори самия WordPress – LocoTranslate. Този плъгин прави нещата доста по-лесни спрямо методите, които съм представил до момента в optibg.com и определено мисля, че всеки един начинаещ потребител на WordPress, който желая да преведе своята тема, плъгин или нещо друго по самия WordPress, би следвало да започне първо с този плъгин. Но нека да не губим повече време, след това кратко уточнение, мисля, че вече можем да започнем. Както виждате, плъгинът вече е инсталиран и активиран. Показвам това просто за да се ориентирате как да го намерите от хранилището на WordPress. За да започнем да работим с него, трябва да видим менюто, което се е генерирало в админ панела на WordPress. То носи името LocoTranslate, както виждате. И ни дава няколко опции. Подменю Home, подменю Teams, Plugins, WordPress и Settings. Нека да започнем с Home. Тук виждате един Welcome Screen, версията на LocoTranslate, която използвате, активната тема, която имате, малко информация за нея, какви плъгини са стартирани в момента на текущия сайт. Имате възможност да видите всички останали теми и всички останали плъгини. Ако отидете на таба за темите, виждате всички теми, които имате инсталирани, без значение коя е активна и коя не е. На таба с плъгините ситуацията е подобна. Таба WordPress от своя страна ви дава възможност да контролирате преводите по ядрото на WordPress. Както виждате, инсталираните за момента преводи на български и на немски са на 100%. Няма никакви pending стрингове, които не са преверени. Въпреки всичко, имате възможност да променяте нещо и по тези преводи, ако не сте съгласни с официалните варианти, които са дошли от преводачески екип на WordPress. В Setup имате възможност да промените някакви advanced настройки, които не ви препоръчвам да правите. Можете да разгледате Advanced таба, но реално погледнато най-добре е да не променяте нищо тук като цяло, защото плъгина Out of the Box е доста добре конфигуриран. Нека да видим Settings менюто. Тук също като цяло може да оставите нещата както си в момента. Единствено ви обръщам внимание на последната част от този таб в Settings менюто, в който давате права на различни потребители на вашия сайт, които да могат да превеждат. За целта се е появила нова роля, която се казва Translator. И ако създавате акаунт за някой външен преводач, който да преведе нещо конкретно по вашия WordPress сайт, просто дайте му тази роля Translator и той ще има достъп само единствено до LocoTranslate. Това е направено с цел по-голяма сигурност и разбира се, да няма злоупотреби от лица, които не познавате лично. В User Options може да сложите някакъв кредит за транслатора, т.е. преводача, който е извършил преводите. Ако сте се договорили, имате възможност, нали, да дадете негова информация. И информация, разбира се, за версията на LocoTranslate, която имате, с опция за downgrade, ако случайно нещо не е съвместимо по вашата WordPress инсталация. Нека сега да видим как можем да работим с този невероятен плъгин за превод. За целта отивам на плъгин става и искам да направя превод на ето този плъгин WP Discuss. Между другото, не случайно съм го избрал. Ето кликвам и ще видите, че версия на български няма. Това е първата причина, поради която съм избрал този плъгин, защото LocoTranslate не открива официален превод на български език. И втората причина, това е един наистина невероятен плъгин за коментари в WordPress и следващия видеоурок ще го разгледа в детайли. Сега просто ще демонстрирам как можем да извършим превод
на този плагин с LocoTranslate. За целта обаче, нека да посетим хомпейджа на текущата инсталация. Както виждате, тя е на английски. Временно ще променя езика да бъде на български, за да можем да видим какво се случва преди и след. Ето вече сайта е на български език. Отиваме на примерния коментар. И както виждаме, всичко е преведено на български, с изключение на самия плагин. Ето той изглежда по този начин, базово, без никакви допълнителни настройки. Както как в следващия видео урок ще се спрем на тях. Но сам по себе си, той в момента е на английски език, а ние искаме да бъде на български. Затова нека да се върнем в LocoTranslate, Plugins, LP Discuss и избираме New Language. Аз лично предпочитам да работя с първия радиобутон, който работи с езика на WordPress. Разбира се, винаги може да кликнете на втори да видите някакъв custom language, като използвате съответно езиковия код. Но нека да се върнем на първия вариант. От падащото меню избираме български, автоматично се появява българското знаме. И сега трябва да решим къде да бъде локацията, в която ще се съхранява .po файла, с цел LocoTranslate да може да осигури превод на този език. Ако кликнете тук, ще бъдете пренасочени към помощния сайт за LocoTranslate, който ще получите информация къде точно можете да поставите тези PO файлове. Както виждате, препоръчително е да действате с Custom директория, която е WP Content Languages Local. Затова нека да използваме това, което е по подразбиране. Оставяме радиобутона и кликваме на бутона Start Translating. Автоматично LocoTranslate е разпознал source файла. Между другото може да го видите от таба Source. От файл инфо може да получите малко повече информация. Виждате, че PO файла може да бъде променен, т.е. може да търпи записи. Самата директория може да търпи записи. Темплейта е в синхронизация, 0% прогрес, 485 стринга очакват превод. От Delete таба съответно може да изтриете този PO файл, който сте генерирали, като изтриването е перманентно и завинаги. Нека да се върнем обаче на Editor таба. Както казахме, той работи с разчетения source файл. И нека сега да хванем source текст, който първия стринг, който е every 3 hours. Source текста е показан на английски, на български съответно правим превода на всеки 3 часа. С което тук горе се появява една звездичка, че този стринг е преведен и в translation срещу него виждаме превода, който току-що въведохме. Можете да си пишете коментари по този превод, ако искате да работите с преводачески екип. Това е много полезно, защото може да видите каква е била идеята зад текущия превод. Също така може да кликнете на бутона Revert и по този начин да премахнете промяната. Бутона Save, който кликнах току-що, запазва PO файла и компилира съответния MO файл. Както виждате, вече се промени и прогреса. 0,2% от този плагин вече са преверени. С sync файла може да синхронизирате превода, който сте направили за момента. А Fuzzy, технологията Fuzzy, която LocoTranslate използва, означава, че дадения стринг е преверен успешно, но е маркиран като Fuzzy, което означава, че преводача не е бил сигурен в превода и по този начин, чрез това маркиране, другите участници в превода трябва да потвърдят дали превода е точен. В случая махам Fuzzy
тага, защото сме сигурни, че това е правилният превод. Кликваме отново на Save, за да генерираме нещата. Забележете, че имате възможност да филтрирате стринговете, които искате да преведете. Също така от тук може да включвате и изключвате невидими елементи. А от тук можете да сменяте кода, как изглежда в полето по-долу. Както виждате, в момента се вижда все едно в HTML string. Така се вижда по нормален начин. Ето, кликнахме на невидимите елементи, те се появиха. Махаме ги в момента. Нека да намерим нещо, което да ни трябва по самия превод. Кое да се убедим, че ще бъде променено. Връщаме се на Hello World 2. Да видим нещо, което ни искаме да се промени. И примерно ето този стринг. Start the discussion. Търсим го. Намерихме го. Кликваме. И въвеждаме нашия превод. Стартиране на дискусия. Кликвайки на Save. При презареждане. Виждаме, че превода е възприет и съответно WP Discuss вече не показва вариант на английски, а показва вариант на български. По този начин може да преведете целия плъгин. Нека сега да видим какво друго можем да правим. Както казахме, може да изтрием този файл. Както виждате, имаме прогрес. Два стринга сме превели. Нека да се върнем на едитъра. Кликвайки на бутона Sync, това забравих да покажа, той синхронизира с генералния под файл нашите преводи. И като отидем вече на бутона Source, т.е. на таба Source, извинявам се, ето виждате. Виждаме нашите стрингове, които сме превели. Те вече се записват тук. От Editor таба също така имате възможност да свалите PO файл и MO файл, който да поставите в същата директория на друга инсталация на WordPress. По този начин би трябвало да можете веднага да започнете да използвате превода на тази инсталация, без да се налага да го извършвате отново. Това на практика е начинът за работа с Loco Translate, приятели. Надявам се този видеоурок да е бил от полза. В следващия ще разгледаме как се работи по-подробно с WP Discuss. И в общи линии това е за сега. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте, ги отправите в коментар под това видео или по един от начините предоставяне на страница за контакт в opg.com. Старая се да отговарям на всички запитвания, стига разбира се да са по моите възможности. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!